е намерен. Дискета, филм и книга на Джонатан Грей ще ви приготвят за шокиращата истина. От страната на Новия ковчег, до дълбините на Червено море, до склоновете на Синай и пепелта на Содом и Гомор, тези и нови изненадващи открития донесха живот на тези серии от археолога Джонатан Грей. Търсенето на ковчега на Завета, изгубен от 586 година преди Христа. О, да! Аз имам новина за вас. Тя се отнася за ковчег стар на около 3000 години, наричан ковчег на Завета и невероятните неща, свързани с търсенето му. Вие може да попитате, какво е било толкова специално, че цар Соломон, еврейски цар, е направил храм за билиони долари. Защо човек, като докосне златния ковчег, е падал мъртъв? В 586 година преди Христа ковчега изчезва при нахлуването на вавилонските войски в Йерусалим. Изгубен за 2500 години и намерен. Само 7 дни, след като посетихме място на разкопките, министър-председателя Рабин е бил убит. В момента правителството търси мир с арабите. А от другата страна, еврейските екстремисти, които искат да взривят арабската свещена земя, джамията, която се намира на скалата, за да съградят за трети път своя храм. Това може да доведе до една свещена война. И сега, третия взривен фактор – намирането на ковчега на Завета. Ще продължават ли политиците да държат това откритие под земята? Защо ефектът от този ковчег е така експлозивен? Дали това ще има някакво отражение в предстоящите събития? Дали има някаква връзка между ковчега на Завета и новия ред на земята, който скоро ще започне? Това ще ви бъде представено в 4 части. Закон от кръв, търсенето, скритата пещера, изненада под Голгота. По нареждане правителството на Израел, ние не сме в състояние да ви покажем датата при извършването на всичко това. За повечето хора, това, което е показано в този филм, ще е повече от достатъчно, а другите ще трябва да изчакат и гледат за времето, когато това ще стане публично. Закон от кръв. Това ще е деликатно дело, каза един от хората, Боб Моро. Качва се нагоре и никой не го следва. И пак казва. Тук е твърде топло за някои хора. Някъде на 40 фута надолу седеше най-голямата изненада на земята. Те ни казаха да видим какво представлява тунела сега. Did it myself.
Аз видях входа и накрая казах: ние не трябваше да сме тук. Нека да вървим. За 800 години ковчега на Завета е бил най-секретният и свят обект на Земята. Внезапно, в 865 година преди Христа, той изчезва. В 1982 той е бил намерен. Това откритие е толкова експлозивно и неелектризиращо, че е било държано в тайна за близо 14 години. Даже и сега по молба на правителството не всичко се казва. В 1982 година американският археолог Рон Уайлд започва да търси ковчега на Завета и това е държано в тайна от правителството. Самия Рон е казал само на някои от своите приятели. Тази тайна е пазена до 1991 година, когато аз се научих. Като археолог от дълги години, аз бях скептично настроен. И с цял куфар от опровержения, аз тръгнах срещу находките на Рон Уайлд. Аз бях решен бързо да опровергая всички тези разкрития. С цяла група заминахме при стената на разкопките. Но това, което намерихме, видяхме и изпитахме, ме направиха да се обърна към истината за находката. За първи път ковчега е направен около 1446 година преди Христа във времето на Моисей, за да бъдат поставени в него 10 заповеди. 10 заповеди, за които се казва, че са думите на Завета, а ковчега, който ги е съдържал, се наричал ковчег на Завета. Еврейската дума за ковчег в този случай значи кутия. Ковчегът е бил дървена кутия, облицована със злато. Капакът е бил направен от солидно злато, херовимите, един от едната и други от другата страна, нас са били направени също от солидно злато. Написано е, че планът е бил даден от Бог и е направен от евреите. Другите народи са вярвали в суперсилата на този ковчег. Внезапно ковчега изчезва от всички исторически писания. Много преди аз да се захвана с тази работа, се е твърдяло, че ковчега се намира на една дозина места. Дори и Холивуд прави филм «Последите на изчезналия кивот» с Харисън Форд като Индиана Джонс през 1981 година. Най-първото нещо беше да се открие истинското място, където се намира ковчега. Някои изследователи мислеха, че той се намира в Йордания. Други мислиха, че ковчега е занесен в Етиопия. Трети смятаха, че когато Соломоновия храм е бил разрушен, той е бил занесен в Ирландия. Археолози смятаха да намерят ковчега в Месада. Други търсят в Кумран, близо до Мъртво море. Имаше и други спекулации, които казваха, че ковчега е заровен на тайно място в маслинената планина в Ерусалим. А други, че е в Витлеем. Но какво, ако ковчега никога не е бил вземан от Ерусалим? В моята книга аз откривам съществуването на тунели в голяма част от градовете на Земята.
В Турция, например, има големи подземни тунели, цели комплекси. Някои мои приятели, които са ходили в Испания, ми казаха, че са закарвани под земята, където имало тунели на три нива. Ерусалим е град на 4000 години стар. Той е прорязан от тунели. Под храма има тунел с 32 разклонения, които са неизследвани. Има зазидани врати и коридори. Тунели, широки за трима души, да вървят обърнати един срещу друг, изрязани в солидната скала, водещи от храма до планината Сион, някои от тях са неизползвани. Друг тунел пътува цели 2 мили от планината на храма до хотел Плаца в западен Ерусалим. Близо до Дамаската врата има табела, която показва, че тунела води от вратата до планината на храма. И оттам той продължава извън градската стена. Някои археолози, които са се опитвали да изследват тунелите, са получили писмо от правителството, което им е казало да изследват само някои от тунелите. И те са открили по-дълбока стая, тунел, която идва от планината на храма. Аз изследвах и със задоволство установих, че ковчега не е бил преместван в друга държава, не е бил взет от вавилонците или римляните и че не е бил разрушаван също. Според традицията, ковчегът и съкровищата на храма не са били разрушавани през времето на вавилонското нападение и през 70-те години на робство и през втория храмов период. Те са останали през вековете, когато евреите са били по чуждестранно владичество и те съществуват и до сега. Един от тези, които са търсили ковчега, е бил Адолф Хитлер. Неговите нацисти са предписвали на ковчега мистична сила, която ще им даде суперсила. Мусолини също искал да притежава ковчега. Неговата армия е търсила в Етиопия, но без резултат. Мъж на име Ерик Бонденикън направил сензация през 70-те години, когато казал, че ковчега има астрологичен происход, че е донесен от извънземни при колонизирането на Земята и че Бог е извънземен. Той мислял, че ковчегът има електрически заряд и доказвайки ковчегът, хората са умирали от електричен шок. Бонденикън спекулирал, като казал, че ковчега работи на принципа на батерия. Но какво казват писанията? Съобразявайки се с еврейския текст, ковчегът не е имал собствена сила. Текстът обяснява, че всеки от неприятелските племена е бил осъждан на смърт, когато се е докосвал до ковчега. The scriptures describe in fearful detail the swift judgment that befell any who dared to desecrate the ark. Когато той беше отнесен от филистимците, той им донесе много бедствия. А и седем евреи умряха поради техните своеволия. Ковчегът се е носил на дръжки, които са били прекарвани през халки в долната част. Така тези дръжки са предпазвали да не би някой да докосне ковчега, когато той се е спускал или вдигал. Ние можем би ще запитаме, защо е трябвало да бъдат толкова внимателни. Между впрочем, не е имало нищо опасно във физическата структура на ковчега. Ако трябва да вярваме в писанията, силата на ковчега е била в присъствието на Бога. Създателя на универса е свят, а хората нечисти. Ковчегът е представлявал трона на Бога на земята. И щом Бог е свят, той и неговия престол е свят, и никой не свят не може да докосне ковчега и да остане жив. През периода, в който съм работил над технологии, които са изчезнали от стари времена, and death.
Трябва да признаем, че те са били невероятни. Цивилизации, които са били високо интелигентни и технически образовани. Те са притежавали някаква извънземни знания, но до един период. Едно откритие ще подкрепи това твърдение. Фактът, че те са използвали метали и конструкции, които безспорно са направени в един много интелигентен свят, на който им е нужно много добра техника, за да се направят. Техника, която не е открита в наши дни. Но тук има и нещо повече. Във всички писания по целия свят се разказва една и съща история за оригиналния рай от мир, любов и радост. За прекрасен свят без страдания въобще. Всички писания разказват за това, че там не е имало опасни за човека животни, че е имало защитеност, хармония във всички посоки. Всички писания споменават за хармонията между тях и Създателя, която е базирана на законите, чието същност е любов. Това е било предадено устно или писмено през вековете. Древния Вавилон, човек е трябвало да живее прокълнат за дадено прегрешение до момента, в който той се причисти. В египските писания се среща същото, че човек е вършил грях и за да живее вечен живот, той се е нуждал от някакъв вид спасение. Те са вярвали, че Създателя им ги е създал с любов и че непослушанието е развило хармонията. Човешката нация е станала толкова слаба от вършене на зло, че те нямат сила да се отвърнат от това. Сега, те са откъснати от дарителя на живота и като резултат, смъртта е дошла върху всички негови деца. Те също са вярвали в любовта на техния Създател и в спасителния план, създаден веднага след падението на човека. Височайшият щял да дойде да умре за нас и ще придобие човешки вид. Те вярвали в възстановяването на всичко, което е било загубено. За да помогне на човека да разбере спасителния план, е направена жертвоприносителната система. Когато човек се е покаявал за греха, е трябвало да занесе агне без недостатък и да го убие със собствената си ръка. Тази церемония е показвала бъдещото идване на пратеник, който ще умре за грешния човек и ще го спаси от вечна смърт. Тази система на жертвоприношение археолозите са открили, че се е поддържала от нациите по цялата земя. Таковчегът на завета е бил конструиран, за да капсулира този спасителен план. Придържайки се към писанията, хората на земята станали зли и загубили знанията си за Бог. И Бог избрал един народ за уникална роля в историята. Те трябвало да бъдат духовни водачи на земята. Той избави евреите от робство в Египет и ги събира около планината Синай, в Арабия. Те стоят там и земята се разтърства, и светкавици падат. Обиколен от огън, Бог застава там и за един момент от историята говори на цяла нация. Той изговаря 10 заповеди. Аз съм Йова, твоят Бог, който ти изведох от египетската земя. Да нямаш други богове, освен мене.
Не си прави кумир подобие на нещо, което е на небето горе, или което е на земята долу, или което е във водите под земята. Да не им се кланяш, нито да им служиш. Десет заповеди, които покриват задълженията на човек към Бог и на човек към човек. И всичките бяха основани на великата любов. Можете да ги наричате и 10 характеристики, написани от собствения му пръст на две каменни плочи. После той ги дава на Моисей, водача на евреите, за да бъдат положени в палатката за поклонение. Тази палатка, скиния, в пустинята беше образ на Соломоновия храм. Скинията имаше двор, в който беше поставен алтар, който се използваше за изгаряне на жертвата. Когато човек беше почувствал вина за греха си, той идваше в двора с жертвеното животно, поставяше ръцете на неговата глава и казваше греха си. Така, той прехвърляше осъждението си върху животното. След това той е трябвало да убие животното. Символично това е било да представи бъдещия месия, който е трябвало да умре за греха на всеки човек. Това се е вършило за около 1500 години. Между алтара и палатката е имало умивалник, символизиращ очистване. В Изход 26:33 ни се казва, че палатката е била разделена на две. Първа стая – свято място, и втора стая – пресвято място. В първата стая е имало няколко неща. Светилник със седем разклонения, който символизира бъдещия пратеник, който ще донесе светлина в нашия тъмен живот или свят. Имало и маса с присъствени хлябове, голяма колкото маса за кафе, символизираща бъдещия месия, който е хляба на живота и който носи вечен живот на тези, които ще го приемат. Имало и алтар за кадене, пред който застава свещеника на страната на, от страната на хората. Димът, който е влизал в пресвятото място и символизирал молитвите, които се изпращат до Бога. Сладникавия мирис се символизира перфектния пратеник, който е щял да направи приемливи нашите молитви към Бог. Обосновавайки се на писанията, тези неща в скината на Моисей са едно копие, една сянка на небесното светилище. Свещеникът в скинията е бил едно пророчество за предстоящия, който един ден е трябвало да даде живота си като жертва и след това да отиде в небето, за да представлява човека пред Бога. Ранните християнски писания показват Исус Христос като такъв. Евреи 9:24. Защото Христос влезе не в ръкотворно светилище, образ на истинското, но в самите небеса да се яви вече пред Божието лице за нас. Какво да кажем? Ние имаме някой, който седи пред нас, за наша страна, пред Бога. Един е Бог и един посредник между Бог и хората, и това е Исус Христос. Във втората стая на скинята е било пресвятото място. Тя е съдържала само един обект и това е бил ковчегът на завета, което е представлявало трона на Бога в небето. Ковчегът на завета е било символично представяне на Бога. На тази кутия имало капак, наричан умилостивилище. Кутията е била облецована със злато, докато капакът и херовимите, прикрепени към нея, са били направени от солидно злато. Силна светлина на умилостивилището е било знак за присъствието на Бога. Вътре са били 10 Божии заповеди на две каменни плочи, написани с Неговия пръст, или Божият закон. Ковчегът на завета е бил нещо като учебен план към спасителния план. Съобщението е било, че човек е съгрешил, като е нарушил закона, който е фундамент на Божия престол, но над него е умилостивилището, което е говорило, че Бог ще има милост към хората, погазали неговия закон, ако се обърнем към него и го помолим да ни помогне. Веднъж на всяка година кръвта от жертвено животно се поръсвала върху умилостивилището да покаже, че чрез пролятата кръв на идващия Спасител, човек ще получи милост и ще може отново да се върне при Бог. От трона на Бог излиза справедливост и милост. Това е съобщението на ковчега на завета. Той беше конструиран точно с тази цел. Виждате ли, приятели?
Това е много, много просто. И причината той да се нарича ковчег на завета е, че той съдържа заповедите, или т.е. Божия закон, с който Бог е в завет с нас. Значи, златна кутия, в която са положени Божиите заповеди, умилостивилище отгоре, което говори за Божията милост към човека. Ковчегът, както споменахме по-рано, е представен като Божия трон на земята. Писано е в Псалом 89:14. Правда и правосъдие са основа на престола ти. Милост и истина ходят пред твоето лице. Виждате ли, приятели, Бог е Бог на правосъдието. Ако аз съгрешавам и то съгрешавам пред Неговото лице, то ще съм мъртъв за вечността. Но ако аз оставя греховете си и се помоля за прошка и го помоля да ми дава сили да живея нов живот, аз ще получа милост и това е Божието желание. Та значи този закон, фундамента на Божия трон, беше записан на земята и беше поставен в ковчега, който се намираше в скинията, която беше сянка на небесната. Това е сигнификансът на ковчега на завета. Когато човек е изоставил своя създател с неговите заповеди, създателят е имал две възможности. Първата е да промени закона. Той е можел да каже, че човек е грешен, защото той разваля закона. Закона казва: не кради. Но някои хора влизат в къщите на другите, та значи аз ще променя закона, за да може това да не е грях повече. И така, някой, вземайки чужда собственост, ще е окей. Приятели, това ще ни направи ли щастливи? Господ е можел да каже: аз съм казал, не прелюбодействай. Някои хора обаче прелюбодействат. Затова ще сменя закона и ако човек иска да изневерява, няма значение. Аз имам закон. Почитай майка си и баща си. Обаче има деца, които изоставят майките си и бащите си. Аз не искам тези деца да бъдат грешни. Затова аз ще променя закона, за да бъдат децата груби спрямо техните родители. И това няма да е грешно. Няма повече да се нарича грях. Може ли Бог да промени всички тези заповеди и да няма вече грях? Дали наистина, приятели, това ще ни реши проблемите? Дали промяната на тези закони ще ни донесе радост? Разбира се, че не. Понеже Божия закон е израз на Неговия характер. Той не може да бъде променен. Някой е трябвало да умре поради нарушаването на този закон. Така, че Неговия еднороден син реши да умре за нас. Така, чрез Неговата смърт, ние ще сме спасени. Ковчега на завета е бил поставен в Соломоновия храм в Йерусалим, престоявайки там няколко стотин години. Тогава дойде времето, когато войските на Вавилон атакуват Йерусалим и някои от свещениците и святи хора вземат ковчега на завета и по таен тунел го поставят на място, където да не може да бъде намерен. Еврейската традиция казва, че пророк Еремия скрива ковчега, защото той е пророк в Йерусалим по времето, когато ковчега изчезва. И когато в 586 година преди Христа вавилонците събарят храма, ковчега не е отбелязан, че е изнесен, което значи, че той не е бил взет. От тази точка той изчезва от историята. Когато след няколко години евреите се връщат и изграждат храма за втори път, той не е съдържал ковчега на завета. Там, където е трябвало да бъде ковчега, сега е имало маса. Еврейските свещеници са знаели, че ковчега не е бил там, във втория храм. Когато втория храм беше развален от римляните през 870 година след Христа, римски историк ни казва, че не е било намерено нищо след нищо в света светих, включително и ковчегът.
Издирването. Американският археолог Рон Уайлд се разхождал покрай вратата за Дамаск една лятна следобед с един директор от Ерусалимска провинция на 200 метра северно от градската стена и се озовали, така разхождайки се, пред така наречения хълм Голгота. И тези двама мъже, говорейки си, минават покрай тази местност. И тогава, внезапно, лявата ръка на Рон се е вдигнала и той казал: ето тук трябва Еремия да изкрил ковчега на завета. След това ръката му отново се свалила и той сякаш излизайки от сън казал: аз не знам какво беше това, което излезе от устата ми. Аз дори не съм мислил за това. Аз не знам къде може да е ковчега на завета. Но директора казал: господин Уайлд, елате в кабинета ми и аз ще ви дам разрешително да започнете разкопките. Скъпи приятели, това е нещо едно малко чудо поради три причини. Първо, за евреите един чужденец е нищо. Второ, ти трябва да имаш диплома, доказана от израелското правителство. Трето, трябва да минеш през хиляди трудности, за да получиш това разрешително. Рон Уайлд не спада обаче към нито една от тези неща, но на него му беше дадено разрешително. Но той трябваше да си отиде в Америка, защото неговият самолетен билет свършваше на следващия ден. Той нямаше време да се върне за следващия сезон. Той трябваше да се върне и да учи дали въобще ковчега е там. Аз, приятели, тръгнах по същия път, но с куфар пълен с опровержение. Аз трябваше или да говоря, че такива работи няма и не са открити, или да взема от средствата си и да докажа чрез проучване, че това не е вярно. Аз имам към 19 експедиции в Близкия изток. И аз тръгнах по същия път на изучаване, по който и Рон Уайлд е минал. И аз забелязах, приятели, че има две планини извън стената на Ерусалим. Планината Сион и планината Мория. И на изток от старата градска стена, планината на маслините. Планината Мория е тази планина, която среща в книга Битие и е свързана с историята на Авраам. Авраам беше инструктиран да отиде на планината Мория и да принесе своя син в жертва, което не беше нещо нормално. Но понеже той вярваше, че инструкцията идва от Бог и той знаеше, че винаги трябва да се подчинява на своя Бог, той отиде на планината. Той взе Исака и Исак не знаеше нищо.
И той попита баща си: «Тате, ето ги дървата, ето го и огъня, но къде е жертвата?» Авраам отговори, което по-късно се оказа пророчество. Той каза: «Синко, Бог ще си промисли агнето за всеизгаряне. На хълма Господен ще промисли.» Битие 22:8-14. И планината море е продължила да се нарича планината на Господ. Беше ли това пророчество, че един ден Господ на тази планина ще промисли жертвата си? Интересен въпрос. И когато Авраам повдигна ръката си, държейки ножа, дойде глас, който му каза: «Аврааме, Аврааме, да не вдигнеш ръката си против момчето, защото сега знае, че ти се боиш от Бога, понеже не пожали за мен и сина си.» Тогава той видя овен, вплетен в един храст. Този овен беше символ за идващия Месия, който трябваше да умре. Щеше ли да бъде изпратен да умре на тази същата планина? Ерусалим, старата градска стена, маркирана с тази тъмна линия, и планината Мория, означена с тази по-дебела линия. Ще забележите, че планината Мория е половината в стария град и половината извън града. На югоизток от Ерусалим е имало дълбока долина, оградена от всякъде, което допринася за ненападение на Ерусалим от трите страни от вражески войски. Но от север е било много лесно да се влезе в града. Така, че един от царете на Ерусалим прави нещо като терен извън градската стена, което пречи на неприятелите да преминат лесно. По този начин разделя долината на две. Разхождайки се на север от вратата за Дамаск, в този район пред хълма Голгота, който е част от планината Мория, когато този инцидент е станал. На тази снимка ще видите гледана към север. Това е градската стена. Тези две бели линии показват къде минава планината Мория. Планината Мория пресича града вътре и една част от нея е извън градската стена. А между тях е този изкуствен направен терен. Хълма Голгота се намира ето тук. Значи, приятели, ако ковчега на завета и всичко останало е било тук, и Еремия е знаел, че града ще бъде разрушен от вавилонските войски, е било твърде неразумно да се скрие нещо навътре от крепостната стена. Но пък от друга страна е имало друга стена извън градската на разстояние. И това са били вавилонските войски, които е трябвало да улавят всеки, който излезе от града. Между тях е имало земя, която е оставала неутрална. Значи, било е невъзможно да се прехвърли ковчега през стената, направена от вавилонската армия. Но за това пък логично е да се скрие нещо в неутралната земя. И това, което се случи на Рони директора през онзи ден, беше точно в тази неутрална земя, между двете стени. Така че това наистина може да е мястото, където ковчегът е скрин. Тарон се връща на следващата година с още трима в екип и аз и започват работа. В миналото, когато Ерусалим е бил разрушен, преизграждането му се строи върху развалените. И това е ставало много пъти. Така че с годините всяко ново строителство се е строяло върху старото. Така че останките и новото строителство са растели прогресивно през вековете. Бихте забелязали, че сега земята на пред планината Мория се е променила. Тук има останки от векове и векове, натрупани по хълмовете. Mm-hmm.
Това е снимка, направена през последния век, и за да отидем до вавилонско ниво, трябва да се копае до хълма надолу, минавайки през всички останали нива, и там някъде трябва да има ковчег, който трябва да бъде намерен, ако имаме късмет. И така, разкопките започнаха на хълма непосредствено до планината, като се слизаше надолу и надолу. Разчиствайки, откривахме наши ниши в скалата и слизайки надолу, попаднахме на три от тях. Те приличаха на местата, определени за поставяне на табели с надписи, за да може хората да ги четат. Защото, приятели, тук около хълма е минавал път. Ето, тук съм аз с човек от екипа Bob Morrow пред една от тези дупки в скалата. Това е много близо до лицето на скалата. Писанията за разпъването на Исус Христос са много ясни относно мястото на разпъването, че е Голгота. Един от ранните историци, Квантилиан, казва така: винаги, когато ние разпъваме престъпници, избираме оживени пътища, така че много хора да ги виждат и да бъдат движени от страх да не правят същото, защото цялото наказание е за пример. А така, приятели, виждате каква е била целта на разпъването? Да накара хората да не правят като разпънатия. Те са правили пример от това и затова са ги разпъвали на оживени улици. Нека сега да си припомним какво казват, че Исус Христос е бил разпънат на върха на хълма. Това не е ли популярно? Но, приятели, аз, ровейки се в Библията, не можах да намеря едно единствено изречение, което да потвърждава това, че Исус Христос е бил разпънат на върха на хълма. Знаете ли това? Откъде тогава е взета тази идея? Ние това го знаем, понеже през вековете така се е говорило и така е останало в нашите представи. Обаче Библията казва друго. Марко 15:29. И минаващите оттам го хулеха, като клатеха глави. Та, приятели, пътя, който минава оттам, не минава през върха, а пътя минава около Голгота. И това е било по-лесно за хората да преминат, естествено. Хората са минавали покрай мястото на разпятието. Значи, то е било на оживено място, придържайки се към Библията. Та, приятели, те също са слагали и табели. Но колко големи е трябвало да са те, за да бъдат видяни от всички? Библията ни казва, че при разпъването на Исус Христос е имало три табели на три езика. Те са написани на гръцки. Исус от Назарет е царя на евреите. На латински: Исус от Назарет, цар на евреите. На еврейски: Исус от Назарет, цар на евреите. Та, приятели, опитайте да напишете това на хартия и да ги закачите на върха на дърво, под което някой е разпънат. Кажете ми, колко хора от тези минаващи наоколо ще могат да ги прочитат? Ако трябва да експериментираме, нека да видим какво правим ние. Заставайки на някоя улица пълна с магазини, ще забележим, че техните табели се намират на високо и са достатъчно големи, за да бъдат четени от минаващите оттам. Така можем да обясним тези дупки, които правили римляните за поставяне на табели.
та минаващите оттам да четат без затруднение. В Евангелията намираме нещо интересно за надписите, които са били поставени над кръста. Евангелизатора Йоан казва в Йоан 19:19: а Пилат написа и надпис, който постави над него, епи на кръста. Лука казва 23:28: а над него епи имаше надпис. Епи е гръцка дума, превеждана като на и като над. Възможно е надписите да са сложени на кръста, а също така е възможно те да са били поставени над кръста. Тези два превода са вярни, използвайки думата епи. Но забележете какво казва Лука. А над него имаше и надпис. Добре, кажете ми, ще можете ли да кажете, а на него имаше и надпис? Но това не е вярно, защото не е имало никакъв надпис върху него. Ето защо е правилно употребената думата над, докато тази дума е била неправилно преведена в Йоан. Ако надписа беше на кръста, той трябваше да бъде много малък и труден за четене. Ако е бил над кръста, той е щял да бъде лесен за прочитане. Аз не казвам, че не е имало нещо на кръста, но казвам, че е имало и над кръста. И за това и бяха тези кухини в скалата и при това три. Но още ние не бяхме сигурни, че това е място за разпъване. Със сигурност обаче ние копаехме на Голгота. Ако трябва обаче да вземем решение, ще кажем, че разпятието е било не на върха на хълма, защото така отстои от публиката, а е станало долу, откъдето хората са преминавали. А също и с тази нова подробност за надписите, което ние научихме, и ако трябва да го нарисуваме, би изглеждало последния начин. И когато копаеното продължи надолу, приятели, когато пръста от времето е изхвърлена навън на 2,5 метра от скалата, за първи път намерихме един квадрат, изсечен в скалата. И в квадрата имаше каменна и квадратна плоскост. И когато махнахме пръста около плоскостта, видяхме, че има нещо за изваждане на квадрат на каменната плоскост. Под него имаше дупка, дълбока 3,5 инча, или половин метър издълбана в скалата, квадратна дупка с плоскост за покриване отгоре. В нашето изложение ние го показваме този капак. Размерите му са 13 инча на 14 инча и около 4 инча дебел. От дупката започваше една пукнатина, която не можеше да е направена от човек, а приличаше на пукнатина от земетресение. От тази схема ще разберете какво открихме. Под първата дупка ние копахме надолу и там намерихме още три такива капаци, покриващи още три дупки. Там, където ни беше елеватора и първата дупка, имаше каменна стена, която е била построена на лицето на скалата. Продължавайки разкопките, ние разбрахме, че това е било стена на сграда. Идвайки от стената и само зад елеватора, над първата дупка, беше този камък,
много гладен. Сега само да ви покажа какво ние намерихме тук. Тук е лицето на хълма. Тук имаме една прекъсната линия, за да ви покажа къде е елеватора. И извън тази линия има някакво здание. За стената на тази сграда е така наречения над камък. Пред него е изходната пустова дупка. Три дупки пред тях и пред тях един кръгъл обект, който ние ще изследваме след малко. В този момент, приятели, екипа ни започна да разбира, че тук се е намирало място за разпъване. И това беше докладвано на израелското правителство. Същото е погледнато от друг ъгъл. Тук е върха, тук е задната страна на стената от сградата, тук е стария камък, тук е елеватора с дупка за кръст, още три дупки отпред. И когато пръста беше изваждана навън, понеже, където се правиха разкопките, мястото беше тясно, намерихме и този кръгъл камък, за който беше решено да не се изважда, защото беше затиснат с около 3 метра пръст, а беше решено само да се измери. Камъкът беше кръгъл, като горна част на кръгла маса. Дебелината му беше 2 фута. Ще ви помоля да запомните дебелината му, защото по-късно ще се върнем на нея. 2 фута дебелина. На ширина той беше 13 фута и 2 инча. Също запомнете тази мярка, защото по-късно ще се върнем на нея също. 13 фута и 2 инча. Колко стара е била сградата? При разкопаването, приятели, бяха намерени монети. Най-старата от тези монети датира от римски император Тиберий, който е бил император по времето на разпъването на Исус Христос. Другите монети са датирани приблизително към 135 година след Христа. И това е времето, когато евреите са в Йерусалим. А това е била сграда от първи век, която се е реконструирала много пъти. Времето на ранната християнска църква. И това ни посочваше, че се намираме на място за разпятие от първи век, с нещо кръгло, и тогава се породи и въпроса. Какъв е този кръгъл камък? Защо той беше тук? Ако сградата е била ремонтирана, за да обгърне дупките за кръста, и ето сега този огромен кръгъл камък. Каква е връзката? Тайната зала. А на мястото, където беше разпнат, имаше градина и в градината нов гроб, защото гроба беше наблизо.
Йоан 19:41-42. Казва се, че гробът е бил близо до място за разпъване, обиколено от градина. Ние гледаме от върха на Голгота. 1967 година генерал купува земята от среща хълма на Голгота, на който ние в момента правим разкопки. Той искал да построи някаква система за градината. В тази местност на 700 фута от Голгота той започва да копае. И той без да иска стига до същото ниво, до което и нашия тим е в момента. Нивото на първи век. И на това ниво той намира нещо като клетка, което по-късно се оказва, че е гробница. Това е гробницата днес. Тя е много близо, приятели, до Голгота и до мястото за разпъване. Дейм Католин Кенян, английски археолог, казва в 1970 година, че това е типична гробница за първи век. Тя има улей отпред, който е построен, за да бъде поставен в нея камък, който за да затваря входа на гробницата. От дясната страна на гробницата беше този блок, който спираше движението на въртящия се камък по-вдясно от него. Аз показвам едно изрязане в скалата отляво, което да спира въртенето на камъка. То е трябвало да бъде до там. Член от тима доктор Нейка Майер сочи място в скалата, изсечено за поставяне на метална скоба, за да задържа камъка. Това е улея. На 20 октомври 1995 година измерихме ширината на улея, в който е бил въртящия се камък. Знаете ли какви му бяха мерките? 2 фута в дебелина. Писанията казват, че е имало гробница наблизо и тя е била на един човек. Той се е наричал Йосиф от градчето Ариматея. Йосиф е бил таен последовател на Исус Христос. Той е бил от еврейските фарисеи. Той е бил потресен от това, което е станало, и затова Йосиф, като последно уважение, което той може да направи, дава гробницата си, за да може Исус Христос да бъде положен вътре. Той отива при римляните и ги моли за тялото на Исус. Те му го дават. Учениците го свалят от кръста. Те го носят на късо разстояние от място на разпъването до гробницата. Евангелието казва в Матей 27:57-60: богат човек го положи в своя гроб. Йоан 19:14: гроб, в който още никой не бе полаган. Ние влизаме в гроба, приятели, и аз искам да ви забележите нещо. Това е широка гробница вътре. Това е гробница, която само един богат човек може да си позволи. Вдясно има две места за поставяне на тела. Едно в дъното на гробницата и едно отпред. Отляво има стая за оплаквачите. Сега нещо за тази гробница. Нещо интересно.
Това място е било направено по мярка за човек, който по-късно ще бъде положен тук. Но съвсем неочаквано е трябвало да избият стените, да я разширят, за да може на този някой да му съберат краката. Та, тук, приятели, е бил поставен този, за когото мястото не е било премерено. Този, когато са положили тук, е бил по-висок. И от тук излиза, че богатият човек, за когото е била приготвена, не е положен тук. Някой друг е положен. Един много интересен факт. Има и други факти, които показват, че тази гробница даже не е била завършена. Някой друг също беше заинтересован от гробницата на богаташа. Еврейските лидери, които много мразиха Исус, отидоха при римляните и казаха: заповядайте проче гробът да се пази здраво до третия ден. Да не би учениците му да дойдат и да го откраднат и да кажат на народа: възкръсна от мъртвите. Матей 27:64. След това бяха поставени римски стражи и римският печат беше сложен на входа на гробницата. Ето така е изглеждало. Отдясно е имало метална халка и отляво е имало метална халка. И естествено, по средата над веригата е бил римският печат. На 20 октомври 1995 година нашия екип измери разстоянието от едната дупка от лявата страна на гробницата, която е направена за метална халка, до края, там, където е трябвало да свършва камъка отдясно. И знаете ли каква беше мярката, която ние измерихме? Беше точно 13 фута и 2 инча. Същия размер на камъка, който беше намерен на мястото на разпятието. Та, приятели, такъв огромен камък ще тежи горе-долу 16-18 тона. Нещо изключително. За да се премести такъв камък, какво ще трябва да се направи първо? Ако е имало метална халка, какво трябва да се направи първо? Първо трябва да извадиш металната халка. Виждате ли, приятели, невъзможно би било за сам човек, да даже и на група от хора да помести този камък от там, където камъкът е опирал в металната халка, ако не извадят халката. Консултацията с инженер установи, че за да се счупи тази халка, е било необходимо толкова голямо налягане, което се равнява на всички тухли от две модерни къщи, събрани заедно, падащи върху металната халка, за да се счупи. Така че не е възможно за някой да помести камъка, ако не извади халката. Но сега този камък не е на входа на гробницата. Този камък е махнат. Нека да ви покажа дупката отляво, където металната халка е седяла. Ето я. Но чакайте за малко, какво имаме ние тук? Виждате ли го това нещо? Това, приятели, е това, което е останало от желязната халка. Желязната пръчка, която никога не е била вадена от дупката. Но не само това, ами някой е причупил така, че тя се е изравнила с равнището на стената, а камъкът е бил отмахнат или отхвърлен. Желязна халка, пръчка, го доказва. Кой е бил? Кой е направил това, което човек не е могъл да направи? Да счупи халката и да отхвърли камъка.
Той не е тук. Той е възкресен. Пред входа на гробницата в скалата е изрязан басейн за кръщение при необходимост, което е била практика за времето на първи век. Също така, има едно правъгълно място за измиване на крака. Измиването на краката е било една церемония от този век. Това доказва, че ранните християни са почитали това място специално. Нека да видим веригата. Голгота и хълмът с мястото на разпъването, обградено с сграда от първи век. По-нагоре имаме гробница в градина, която е била на богаташ с липсващ надгробен камък. На място на разпятието ние намираме този камък, който отговаря на размерите. Кой го донесе? Кой в първи век ги събра? Кой мислеше, че това е нещо важно, да свърже мястото на разпятието с мястото на погребение, което е било наблизо в първи век, във времето на ранната християнска църква, времето на апостолите? Кой е бил? Който е искал да запамети нещо тук и да го свържи с нещо тук? Ще ви оставя вие да си отговорите самостоятелно. Във времето, когато тези открития станаха, ние получихме съобщение, че трябва да спрем работа. Това ни дойде като гръм. Приятели, какво прави християнин в затруднение? Моли се. Събрахме си хората от тима и се помолихме горе-долу така. Мили Боже, ако Ти наистина мислиш, че ние намерихме нещо, което ще е за Твоя слава, и Ти искаш работата да продължи, молим Те по някакъв начин да премахнеш трудностите, които ни се изпречкват, за да можем да продължим работа. До края на деня бишопа умря. До края на месеца неговия заместник ни даде разрешение за продължаване на работата. Това е много сериозна работа, поне така аз вярвам, ако вървиш срещу Божията воля. Много чудесни неща бяха намерени през това време на разкопките, но все още обекта на търсене не бе намерен. Между прочим, всичко от горния слой беше разкопано и разчистено, но нямаше намерена ниша. Една вечер тима се беше събрал и разговаряхме какво да правим сега. Дени каза: по-добре да започнем да пробиваме скалата. Аз казах, че това ще е трудно, ползвайки само чук и длето. Няма да е лесно на никой. Но понеже нямаше друга възможност, екипа започна. С надеждата, че може би ще има нещо вътре в скалата. За кратко време беше направен отвор, но това беше голямо разочарование. Много чудесни работи, намерени отвън, вътре в скалата нямаше и следа от човешко присъствие. Оригиналният вход. Планината Мория беше изпъстрена с натурални ниши и тунели. Минаха 12 месеца на много тежка работа в тази планина. Понякога си налагаше да се провираме през тесни отвори. Докато стигнем до края на някой тунел, тогава работата започваше наново.
comes ending with no further tunnel. And so the work would have to begin again, sound into sound, bringing in radar, trying to find out if there were any more cavities. It was discouraging work. Вадене на пясък и търсене на нови ниши и тунели. Това беше трудна работа. Един по един хората от има губеха надежда, че можем да открием нещо.